Здравейте, господин Радев. Кажете ни, защо се наложи да сте тук днес? Тук сме, както виждате, целият земеделски бранш. Ние сме всичките туристи с туристичната техника, с която се работим в земята и си гледаме животните, и се отглеждаме и трайните насъждения и всичко. Тук сме, защото в крайна сметка се оказа, че има хора в правителството, които въобще не разбират на земеделие и въпреки това говорят за него. Това е недопустимо държание към един народ, който е страдал, народ, който се труди и се изкарва парите с честен труд из блоскотия по полето и при животните си. Обидихте ли се на думата терорист или го оценявате това като... Това беше капака на всичко, което е модерно. Все сме виждали всяки управления са минали. Аз съм земеделец от 2005 година официално регистриран. Такова чудо не съм виждал. Пък и много други по-големи от мен и по-възрастни хора са страшно омерзени, обидени и казаха, че това вече не може да продължава. Моето мнение е абсолютно също, защото за това съм тук, заедно с момчетата ми. Да ги попитате защо и как се изкарват парите и защо са тук те. Да питате тях, нашите работници, не нас, защото ние сме зардари, защото ние сме милионери, защото сме всякакви. Давайте да питате момчетата, тях, които работят при нас. Какво следва с този постоянен внос на стоки, на млека, на месо, на мед, на зърно, на слънчоглед, на олио и какво ли не откъдение. Какво правите, ако днескашния протест не постигне нищо? Ще продължавате ли с протестите? Мислите ли, че няма да постигне нищо? Оставка! Оставка! Ако се наложи, да. Защото... На кой искате оставката всъщност? На министъра? На премиера? Не, искаме точките, които сме отбелязали в искането им да бъдат изпълнени. Ако бъдат изпълнени исканията, всичко ще бъде наред. И извинение публично премиера за това.